Здравейте, колеги, и добре дошли на днешното ни видео. Както ви беше обещано, днес ще разгледаме основните стъпки, необходими ни, за да идентифицираме 4 типа основни генни мутации, използвайки UCSC геномния браузър. За да направим това, на първо време ние трябва да отворим самия геномен браузър. За целта отваряме избрана от нас търсачка, най-прост избор е Google и пишеме UCSC геномен браузър. След извършване на търсенето, на първо място ще ни излезе страницата на въпросния ресурс и цъкаме върху нея. Както виждате, така попадаме в страницата на университета в Калифорния Санта Крус, които са създателите на въпросния инструмент. За да отворим самия геномен браузър, от тази страница ето тук избираме съответно препратката геномен браузър, която е най-отгоре в графата инструменти. Тук се отваря един прозорец, който ни позволява да решим към кое от огледалата да бъдем насочени в зависимост от нашето географско местоположение. Огледалата са абсолютно идентични едно с друго, обменят информация на всеки 8 часа, така че този избор е практически без значение. Изберете това, което вие предпочитате. След като завършиме с този екран, вече се отваря самият геномен браузър. Тук ние трябва да укажем какво търсим. На първо място, разбира се, тъй като в UCSC са представени редица геноми, ние трябва да направим избор на това, кой организъм искаме да работим. В нашия случай организмът е човек и, както виждаме, той е зададен и като избор по подразбиране, тъй като UCSC дължи своята популярност основно на широката си приложимост в полето на човешката генетика. След това ние трябва да изберем версията на съответния геном, с която искаме да работим. Така нареченото Assembly. Както виждаме, от падащия списък в UCSC са интегрирани няколко различни асемблита на човешкият геном. Обикновенно за цели подобни на тези, които описваме в това упражнение, зададеното като стандарт асембли е HG38 и затова днес аз ще се придържам към него. Строго погледнато, за целите на занятието практически няма голямо значение кое точно асембли ще изберете. Ако предпочитате, може да работите и с пълния човешки геном от 2022 година. Това е T2T асемблито. След избора на асембли от наша страна, ние трябва да укажем на геномния браузър какво точно търсим. Има няколко различни начина за търсене на информация в геномен браузър. Може да търсиме по име на ген, може да търсиме по генен символ, може да търсиме по термин, може да търсиме по определена позиция. В нашия случай, тъй като на вас ще ви бъде предоставен списък с гени, разбира се, най-разумното нещо, което можем да направим е да търсим по име на ген. Както вече уточнихме, в примера ще използваме гена, който е свързан с състоянието муковисцидоза, т.е. мутации в CFTR гена водят до това автозомно рецесивно заболяване. За тази цел пишем в съответно термин за търсене на именованието на гена и после цъкаме Go. Разбира се, UCSC ни намира значителна бройка, така да го кажем, съвпадения, които включват термина CFTR. И тук възниква един от първите сериозни въпроси, а именно кой от всичките тези резултати е това, което на нас ни трябва. За съжаление, макар че това е един изключително прост въпрос, той, уви, няма прост отговор. Тъй като UCSC интегрира резултати от редица бази данни, от редица ресурси и общо взето ние трябва да имаме представа къде какво се съдържа, за да знаем точно какво ни е необходимо в конкретния случай. Когато извършваме подобни упражнения, най-добрият вариант би бил да се придържаме към базата с гени, наречена RefSeq Genes. RefSeq идва от Reference Sequence, общо взето се счита, че там се съдържа информация с най-висока степен на достоверност, която в случая на човешкия геном е минала и през ръчен анализ и потвърждение,
т.е. тези данни обикновено са били прегледани и от биоинформатик, освен от системи за обработка на данни. И както виждаме в списъка с RefSec гените, на първо място излиза CFTR, който се локализира на хромозома 7 и виждаме, че това е Cystic Fibrosis Transmembrane Conductance Regulator, или това е наименованието на белтъка, който е кодиран от съответния ген. За да го изберем, цъкаме просто тук върху този линк и геномния браузър ни насочва към съответната локация. Сега, разбира се, тук ние ще видим страшно много неща, които за момента не знаем какво точно означават. И честно казано е напълно нормално, ако в този момент вие виждате леко по-различна картина от тази, която е представена тук на екрана. Тъй като естествено браузърът има памет и запаметява последните настройки, които са били използвани. За да може да уеднаквим нещата и все пак да имаме контрол върху това нещо, което се показва, първото нещо, което бихме могли да направим, е да използваме ето този бутон Hide All с цел да скриеме цялата информация, която е показвана тук в визуалното поле на браузъра. Следващото нещо, което е добре да бъде направено, е да затвориме всички възможни менюта с бутона Collapse All. И в този момент браузъра влиза в своето най-базово състояние. Тоест в момента ние виждаме, че сме на хромозома 7 в позиция 117 милиона 480 хиляди 25 до позиция 117 милиона 668 хиляди 664. И виждаме, че там се локализира въпросния CFTR ген, който има дължина от 188 640 базови двойки. И ето тук отдолу виждате една цитогенетична карта на хромозома 7 и виждате на дългото рамо, къде точно се локализира този ген. И общо взето това е информацията, която можем да видим тук за момента. За всичко останало ние трябва да стартираме някой трак. Информацията в геномните браузъри е обединена в тези колекции от тракове, като всяка една от колекциите съдържа редица тракове с обща тематика. Тоест, ако ние примерно искаме да видим информация относно гените, които се намират в този участък, за да потвърдим, че наистина сме намерили този ген, който ни трябва, ние трябва да пуснем някой от генните тракове. За тази цел отваряме менюто Genes and Gene Predictions и стартираме трака NCBI RefSec Genes. Избираме вариант на визуализация пак. Тук отпадащото меню, това, което се избира, са различни форми на визуализация на информацията в трака. Обикновенно пак е най-лесния и така да кажем, балансиран режим измежду заемане на вертикална резолюция и пълнота на представената информация. Натискаме Refresh и както виждате, ето тук се появяват гените, които се намират в този участък. Естествено, намираме CFTR гена, но другото нещо, което забелязваме е, че вътре в рамките на този ген има и антисенс транскрипт. Той е наречен CFTR AS1 от антисенс и съответно виждате, той има обратна транскрипционна посока. Какво друго можем да видим от тази картинка? Може да видим гена, може да видим, че той има съответно 26 интрона. Ето тези тънки дълги линийки, това са интроните и съответно 27 екзона. Екзоните са по-дебели, но много по-къси, тъй като гена е даден в мащаб и естествено некодиращите участъци са много по-големи, отколкото кодиращите. Вътре в интроните с тези стрелкички е показана посоката на транскрипция. Тоест ето така и виждаме, че гена е локализиран върху плюс веригата. Какво друго можем да видим от тук? Разбира се, бихме могли да отворим самия трак NCBI RefSec, като за целта просто цъкнем върху съответното меню. Виждаме, че това е един сложен съставен трак, който има общо 11 подтрака, а в случая при нас са пуснати два от тях. Можем примерно да спреме ето този трак UCSC RefSec, да цъкнем отгоре Submit и ще получиме апдейтната версия. Тоест, ето виждате, вече получаваме само RefSec гените. Ето тук пише NCBI RefSec Genes.
Друг вариант да отворим бързо менюто на вече активен трак е ето тук върху ето това сивичко правоъгълниче, просто да натиснем и сме директно вътре в менюто. Това, което е интересното, разбира се, е описанието на съответния трак, така че когато даден трак ни звучи интересно, но не знаем какво точно има в него, можем просто да го отворим и да прочетем какво се съдържа и дали тази информация нас ни устройва. След това, разбира се връщаме в основното поле на браузъра и до момента ни успяхме да локализираме интересуващият ни ген. Все пак целта на нашето задание е да намериме мутации, отговарящи на определени условия вътре в този ген. За целта, естествено, трябва да отворим друга колекция от тракове, а именно колекцията от тракове вариация. Тук са обединени няколко различни трака, показващи различни мутации, започвайки от генни, точкови, минавайки и стигайки вече до структурни варианти, като делеции и инсерции, за които ще си говорим с вас следващия път. За да прегледаме генните мутации, най-подходящият трак би бил трака DBSNP 155, който съдържа информация от базата данни за подобни къси геномни варианти. За целта цъкаме върху DBSNP 155 и започваме с конфигурирането. Първо виждате, че това отново е съставен трак, т.е. имаме избор между 5 различни трака. Първо ние може да видим само common вариантите, тези, които имат честота над 1% в фаза 3 на проекта 1000 генома. И разбира се, тук тяхната бройка ще бъде значително по-малка от общата бройка на генетични варианти. Тъй като все пак търсиме тежки мутации, в някои случаи стоп-кодони и фреймшифтове в гени, които водят до заболяване, естествено не очакваме да намерим подобни мутации с такава висока честота. Затова тази опция Common DBSNP не е това, което на нас ни е необходимо. Най-простият вариант би бил да стартираме всички възможни варианти. Както виждаме, ето от тук и да избереме вариант на тяхното изобразяване пак. И нека да цъкнем Submit и да видим какво ще се появи в геномния браузър. Както виждате, ето тук се получава огромна бройка секвенционни варианти. Техният брой е прекалено голям, за да бъдат изобразени и поради това, ако искаме да видим отделни варианти, ние трябва да зумнем. Зумваме 10 пъти и вече вместо 188 000 бази, ние виждаме 18 000 бази. И тук ние в рамките на тези 18 000 бази може да видим всички варианти, които са известни в DBSNP базата данни. Тоест виждате каква огромна бройка от секвенционни варианти само в 18 000 базови двойки. Тоест в целия ген те ще бъдат поне 10 пъти повече. Нека да се върнем обратно на ниво цял ген и разбира се, трудно бихме могли да видим всички възможни варианти, но това не е и нещо, което от нас се изисква. Нека да видим как ние може да видим точно определен тип варианти. Нека примерно да започнем с вариантите, които водят до стоп кодон. За целта влизаме отново в менюто на DBSNP 155 и от подтрака, който ние сме избрали, All SNPs, избираме, това са всички къси генетични варианти, избираме опцията за конфигуриране. От опцията за конфигуриране ние вече трябва да приложим някакви критерии. От първото поле виждаме, че до момента на нас ни се показват всякакви възможни варианти. След като търсиме стоп кодони, това означава мутация, която води до промяна на нуклеотид и до възникване на нов стоп кодон на мястото на кодон, който е кодирал преди това аминокиселина. Това означава, че на нас ни трябва мутация от клас SNV или Single Nucleotide Variant. Избираме SNV и след това трябва да избереме какъв ще бъде функционалният импакт върху гена.
Това, което нас ни вълнува в случая е, както виждате, придаване на нов стоп кодон, stop gain. Избираме и в този момент сме вече готови, цъкаме Submit. И както виждаме, от всички мутации останаха само тези, които водят до възникване на стоп кодон. Това нещо е съвършено нормално, че тяхната бройка е многократно по-малка, защото, както знаем, това е ген, който е свързан с заболяване, а съответно тези мутации практически и почти с 100% сигурност ликвидират функцията на въпросния ген. Тоест не е нормално да очакваме те да се срещат с изключително висока честота или в невероятно голяма бройка. От тук нататък ние можем да си харесаме една от тези мутации. Нека да изберем примерно ето тази и да цъкнем върху нея. Виждате, ето ги съответните информации, които са предоставени за тази мутация. Така че от тук вие може да копирате съответно ето тази част и просто да ми я поставите в един Word-овски файл, който да бъде вашият протокол. За целта отгоре пишете Nonsense мутация, като разбира се поставяте своето име, своя факултетен номер и групата, към която принадлежите. Тук пишете Nonsense мутация, след като сте ми подали това нещо, вече с Nonsense мутацията вие сте готови. Разбира се, забелязваме, че всички Nonsense мутации, естествено, тъй като говорим за възникване на нов стоп кодон в кодиращата последователност, се разполагат под екзоните. Това е съвършено нормално. Не можем да очакваме мутации, които променят кодиращата последователност и да са локализирани вътре в интроните. С това ние свършихме с първия тип мутации. Нека да видим как може да намерим друг тип мутации. По аналогичен начин ние можем да влеземе отново тук в графата конфигуриране, да избереме SMV, но вече вместо да искаме да се образува стоп кодон, ние можем да искаме missense вариант. Ето ви как ще избереме missense мутация. Избираме само missense, цъкаме Submit и както виждате, тук вече се получава една доста по-голяма бройка мутации, които водят до промяна на кодон за една аминокиселина с кодон за друга аминокиселина. Отново можем да изберем една от тях. Ето виждаме missense вариант, виждаме кодон за коя аминокиселина. За лизин, доколкото си спомням БШК, се променя в кодон за аргинин. Така че отново тази част може тук да бъде копирана и съответно прибавена в протокола, като отгоре се пише missense мутация. Остават ни два типа допълнителни мутации, синонимна мутация и фреймшифт мутация. За синонимните мутации нещата са практически идентични, затова ще си позволя да не разглеждаме в чак такива детайли. Просто се връщаме от конфигуратора, избираме отново Single Nucleotide варианти и вместо missense вариант избираме съответно синонимен вариант. Или все пак нека да го направим. Ето избираме синонимен вариант, премахваме missense варианти и съответно цъкаме Submit. И ето редица синонимни варианти, които са описани в въпросния ген в това издание на DBSNP базата данни. Харесваме си някой от тях и просто повтаряме процедурата с протокола. На последно място, разбира се, не и по значение, е откриването на мутации, които водят до промяна в рамката на четене. За тази цел, отново от конфигуратора на DBSNP 155 трака избираме вече не SMV-та, тъй като за промяна на рамката на четене трябва да има прибавяне или отпадане на нуклеотиди. Това означава, че ние гледаме инсерции или делеции. Отбелязваме и двата варианта, а в ефекта, който е съответно посочен,
трябва да избереме FrameShift. Ето го FrameShift. Забелязвате, че има и опция, ако ви интересува, може да проверите и за InFrame, Insert C или Delete C. Т.е. варианти, при които има отпадане или прибавяне на бази от секвенцията, но без да се променя рамката на четене. Ние обаче ще се спрем на тези, които водят до промяна в рамката на четене, т.е. до FrameShift. Цъкаме Submit. И съответно забелязваме, че в този ген подобни варианти не са открити. Като тогава, след като подобно нещо е наблюдавано, взимаме Snipping Tool, правиме един скриншот на въпросния участък, копираме това нещо, поставяме го вътре в протокола и съответно сме готови. Като просто пишеме, разбира се, на ниво FrameShift, подобни мутации не бяха открити. Това беше всичко, което вие трябваше да свършите. Надявам се това видео да ви е било полезно.